Здравейте! Днес ще правим маскарпоне бабчета. Натрушаваме бисквитките. Използваме пълнозърнести без захар. Да. Добавяме маслото, знаете кое. Мирише хубаво. Може да спробвате малко, ако искате. Слагаме в тавичката и пречискаме. Прибираме в хладилника за половин час. В купа смесваме маслото с пудрата захар. Добавяме ванилията. Разбиваме до пухкава смес. Добавяме маскарпонето. И крема сиренето. И бъркаме. Добавяме шоколада. В отделна купа разбиваме сметаната. Прибавяме сметаната към крема. И разбъркваме нежно. Разтиламе крема върху бисквитите. Прибираме в хладилника. Поръсваме с какао. Супер е.